цяла България в джоба ти. И то само на един клик разстояние. България, както никой не е събирал досега. Една мисия и посока, изграждани през последните 4 години, вече имат своята платформа с интерактивна карта. Тук има нещо уникално. Видеокадри с дрон, камера, влог и практични съвети, събрани в епизоди от известни места и от такива, за които дори не сте чували. Знаем онова усещане. Иска ви се да излезете сред природата, но просто не знаете къде. Започва едно дълго търсене. Как се стига, дали има нещо изобщо там и накрая не сте сигурни дали въобще се струва. Точно за това направихме тази платформа, за да не търсите с часове и да не разчитате на случайни снимки или коментари в интернет. Всичко е много лесно и подредено. Нека да ви покажа как. Влизате в сайта, избирате къде искате да отидете от всички епизоди, които са показани, или ползвате филтри по интерес и бум, местата излизат пред вас. Харесвате си епизод, кликате, гледате директно, решавате, че си струва и тръгвате. Но почакайте малко. Какво още има там, където отивате? Под всяко видео ще намерите полезна информация за обекта, включително GPS координати за бърз старт. А ако сте останали до тук, може да научите повече за идеята, каузата и хората зад нея на официалният сайт на bulgariadropview.com. Сайтът разполага и с пълна английска версия. Всички епизоди, всички места, един път. България на един клик разстояние.